Здравейте, приятели! Тук съм си взел едно кафенце. Възползвам се от хубавото време. Днеска е малко по-добре от вчера. Следващите кадри без това ще видите колко е студено, как вчера направо сигурно 300 пъти си го казах във видеото, как измръзнах, докато отида до Аусбург. На мен от тук ми е далече на 60 км. Но това е положението. Трябваше да се направи този сервис, да се смени маслото, да се прегледа. За ремъка го питах също, механикът, нали там дали се смее на 1000-1500 км, вика не. Нали, обаче вика, ако го караш по този начин, по който ти обяснихме, защото когато още го купувах, нали, се поинтересувах малко, защото все пак машината е нова, че трябва, нали, в началото да не се кара много бързо, да не го изпълваш до края, да не подаваш рязко газ. И тогава, нали, вика, няма да имаш проблеми, нали, вика да направи поне 1000-1500-2000 км. Тогава, вика, може повече да се го натискаш, но по принцип не е препоръчително да се натиска рязко газта, примерно при потегляне на светофар. Тогава, вика, нали, има по-голяма вероятност, нали, да се скъса ремъкът. И така, иначе АТВ-то другата седмица ще ми е готово. Нямам търпение да го взема, за да си го карам. И така, нямам търпение да завзема АТВ-то. Трябва още един път да се ходи до тама. Но по принцип, както е било винаги, по-лесно ми е да се връщам от там, отколкото да отивам. Даже по принцип, час си бях взел, даже по принцип трябваше да отида вторник, а не събота. Малко наистина нагоре ми отеше от цяла седмица нощна. След нощната смяна направо трябваше да отивам да го карам на сервис, но това е. После даже отидахме да пазарим и от тук, от там, цялата работа продължи до 3 часа следобед. Обаче пък за сметка на това, после като съм открити от 4, на другия ден се събудих, в смисъл такъв, се събудих днеска, колко беше, в 5 часа. Бая спане му направих. И това е, днеска времето е хубаво. После ще излезем, ще се поразкараме. И така, приятели, от тук ви пожелавам приятно гледане, дано видеото да ви хареса. Мисля да правим от време на време такива видеа за АТВ-то. Приличам ли на контролер, или как му викаха в България, дето проверяха билетите. Само си представете, приятели, в какво положение се намирам. По принцип, това видео в момента, в който го снимам, не трябваше да съществува. Бях много изморен. Между другото, къде съм? Намирам се в момента в Аугсбург. Има час за АТВ-то. Трябваше да се сменя там масла и работи. Исках да снимам вътре в автокъщата, обаче бях толкова много изморени. Колената ми се бяха скланали, че викам никакъв вилог няма да снимам. Ама сега малко се посаферих. Та викам да направим един такъв кратък влог за Аугсбург. Докато първо отидем до Централна гара, ще седим някъде там на топличко, че измръзнах. Просто не може да си представите в това време. Ял да минем на това. Към спирката. Представете ли си днеска в това ветровито време? Не знам колко градуса. 10 градуса има ли? Толкова горе-долу. Значи измръзна ми мозъка. 60 км с това ТВ. Направо ми измръзна мозъка. Виж 48 къде мина. Та така. От какви петиции на АТВ-та се озовах на спирка да чакам автобус. Или как в Пловдив му викаме, ай че идва рейса. И така, тук сега кибичим горе-долу 30 минути, чакаме да дойде автобуса, да се надяваме да сме в правилната посока към Централна гара. Ние все още продължаваме да чакаме автобуса, рейса. Все пак е събота. Колко още 3 минути имаш, не? Значи, ще дойде, ще дойде. 5000 минути шпета. Да ви се оплача само от тук. Съсипаха е тази. Какво идва за късна? Колко минути? 2 минути. Какво е това? На какво прилича? И така,
най-яките деца. Ние сме в Аугсбург. Вече сме в автобуса рейса. Как да го наричам, не знам. Много странно чувство. От 100 години съм се качвал на автобус, пък на спирка съм чакал, съм отвикнал. И така, сега пътуваме към някакви Берлина али, или къде беше? На Берлина али, после отиваме на Шаралей, да ни фалим гората, ще видим. Ама трябва да се закусва, че съм много изморен. Абе, какво ти става? Само говориш на немски. Вас фирайни штрейки. Ами, то нито съм пуснал камерата, да видят хората колко немски знаеш. Нито зад около нас има хора. Свикнали сме вече. Всеки ден на немски говориш цял ден, свикнали сме. Ама не сме си само сега тук наши хора. Да. Чай да им да ни пропуснем спирката, ама тя май е последна, или? Последно. Да. Виж какво става, дядовче. Вижте, какви стари коли карат тук немците, да не кажа, че после че карат само ламборджината, бенцови, майбаси, ебаси. И така, по тези тесни улици им, че този човек как кара, не знам. Дай коста. И вънка, както... Абе, тази жена много ми пречи на вилога. Ein, zwei, drei. Обаче, виж сега, в интерес на истината, има кучи. И примерно, ако се изкенза, кучето не знам, какво ще стане. Ще направи... Той е инструктиран. Не, човек, ще направи шайзе. Той е инструктиран. Слизаме ли? Това така и жената. Тук дойдохме да хапнем по един бюрек, по един дюнер. Да ме фокусира малко. Тук ще прекъсна за кратка пауза. Времето е супер кофти тук, изведнъж започвам супер много да време, да почвам да гриза от дюнера. Имаме едно чайче, взехме и бюреци за децата. Това видео, като го гледате, деца, вече бюреците ще сте ги, мали мога да кажа думата. Ще сте ги изяли. Сега от тук сме на път към Хаубанов, централната гара на Аугсбург. Дъжда спря да вали. По-точно не спря, ама мина. Има един влак за 11:48. Да се надяваме този влак да не го спуснем. Перон номер 8. Това е гледката пред нас. Сега правя наш къв пенис. Все едно се снимам мене. Обаче снимаме навънка. Това е централната гара на Аугсбург. Обаче, между другото да ви споделя, тук не ми харесва. Не знам защо Аугсбург никога не ми е харесвал. И на мен. И тази ръка, така ръката ми е сено, ще кажеш, че съм 2 метра човек, ама въпреки всичко пречи да се разминаваш. Това е. Перон номер 8, къде е? Там е едно, не, надолу е. Сега от тук търсим перон номер 8. Аз ще кажа. Няма и трябва да минем през плъвни, за да знам. Чай само в далечината да видим. Значи... Там е 3 и 2. 6, да. Трябва да подлизам. Ще правя видеото на... значи ще се наложи да минем през подлиза. Между другото на Мюнхен, централната гара, много повече ми харесва.
Верно, че е по-голяма, ама повече ми харесва. Не, че тук е лошо, да знам. Не ми харесва. Нали знаете? Така, чай сега, тук трябва да има ориентировъчни табели. Еге, бе. Те хората са го измислили. Тук е 3, там е 5, 7, 9. Осмицата трябва да е някъде долу. Пет, 2, 9. Какво става? Ние сега ще изпустим и влака, ще видиш. Сега ще видиш. Тук е 6. Сигурно от тази страна, дето ни се вижда. Тук е 9. 8, ето. Даже ще се качим на ескалатора. Той е сета. Колежката иска да влиза в насрещност. Ето го. И така. Тук е, това е 9. 8 е тук. Това ли е влака? 8 AC трябва да е. Къв? 8 AC. Да се надяваме правилния влак или грешния влак? Надявам се правилно. Да, аз така се надявам много. То ще се покаже. Времето ще се покаже. Така, сега сме тук в очакване да потегли стрелата с 300 км в час. Има ли сажди? Хората си чакат влака. Яло тук да се кирите. Поличам ли се кирите? Да. Така, шегата му етапа на страна. Апнахме по 2 залъка тук. Качихме се на грешния влак. И в момента отиваме към просто следващата спирка. Сега не очаква още едно приключение. Имам предвид, когато се приберем, няма да има кола на паркинга. На Войчо ми се обаях, той е бил на работа. И ще се наложи да пътуваме пак с флексибус, точно така. Дано само да не се чака на голи. Какво мислиш? Надявам се. Чака ли се? Защото аз не ги ползвам. Не се чака много. По принцип трябва отрано да резервирам. Представяш се, дойде Войчо. Добре, хубаво. Да не притеснявам тук хората, интелигентната работа.